имаше фенове, които минаха и искаха обяснение от полицията за слабата им игра. И малко бяха по-ядосни момчетата, то с основателна причина смятам, и нищо не се е случило обаче. А вие как точно там бяхте точно в този момент? Точно там бяхме и господин Бенев беше и... И Бенев ли е бил по време на случка? Да. Калуяне, как ще коментираш, че ти си организирал боя за назидане на футболист? Това беше тиражирано. Ами, това не е сериозно. Иначе глобите май не вършат работа и наказанието.